Истината е, че след като спрях да говоря с него, си прерязах вените, хвърлих се от 5-ти етаж, но... Да, тя дойде специално до нас, Аз живея на 6-ти етаж, а тя на 5-тия, но трябваше да се хвърли от 5-тия и да... по-яко. Да. Обаче тя отдолу беше сложила дюшек и паднаха дюшека. Не, падна върху басетката. Да. Оживя. После ме пребиха, защото паднах върху охлюва, който се донесе с толкова много сили. От бизнес план. И да, имаше няколко опити да се наредам с нож, да... Но и те бяха неуспешни, както виждате в темпото, което да е тук. Иначе, да, много се пада по Ванко там като е. Обожавам педали. Много. Много! Много след думите, няма. Ако ще ми кажа, тя западна с гейската. Не. Те са ми страх различни. Просто като ги видя и... Тя на всяко второ момче в София казва. Всичко ми подпалва. Всичко. Мисля, че това ти е отговорено въпроса горе-долу.